Много важно, преди да започнем да изучаваме каквото и да било нататък, да споменем глаголът to be. Чували сте to be or not to be? To be. Какво означава to be? Това е спомагателният глагол съм на български. Аз съм стюардеса. Аз съм писател. Аз съм щастлива. Съм. Глагол съм, спомагателният глагол съм, който е to be. To be се нарича, to be в случаят е инфинитив на глагола. Инфинитивната форма, защото самият глагол се променя в зависимост кое лице и число е. И сега да напишем първо местоименията, защото ако на български можем да пропускаме местоимения, в английски не можем, тъй като глаголът няма окончание, което да ни подскаже кое лице извършва действието. Съответно най-важното местоимение е I, аз, и се пише с главна буква винаги, аз, I, ти, he, той, she, тя, it, то. Това е единствено число. Или, ако трябва да запиша българския вариант отстрани, да запиша аз, ти, той, тя и то. I, аз, you, ти, he, той, she, тя, it, то. I, you, he, she, it. I, нищо сложно. You, като нашето you. He, х и he. She, ш и she. It, it. И сега, глаголът to be, спрегнат в съответното лице. I става am. I am. I am. You става be, във второ лице става are. Сега, чувате ли особеността тук? Казва се are, не се казва are. Англичаните не казват р, в повечето случаи те го пропускат. Не точно пропускат, защото какво имаме в този случай? Това цялото съчетание се чете R, като буквата в азбуката, която се произнася R. За да произнесете R, върха на езика леко се завива нагоре и се получава R. Не се чува R в никакъв случай. R. Така че имаме you are, he is. Сега пишем I или is, но казваме is. He is, she is, it is. Тоест тези трите са трето лице, или това ако е първо лице, второ лице, трето лице. He, she, it. Тези трите са трето лице. He е той, мъжки род. She е тя, женски род. It, то, среден род. Те получават, т.е. в трето лице глаголът to be се превръща в is. Или I am, you are, he is, she is, it is. И сега можем да добавим някаква дума, т.е. да направим изречение. Или да кажем, ще кажем студент. Аз съм студент. I am... Не, всъщност ще сменя това, защото това е друга граматика. I am happy. Какво е happy? Happy. Щастлива. I am happy. You are happy. You are happy. He is happy. He is happy. She is happy.
She is happy. It is happy. It is happy. Какво е особеното тук? Happy не се променя. Английският език може да бъде объркан в много отношения и сложен, но в много други ситуации той е изключително лесен. Happy не се променя. При нас, в българският език, се променя в зависимост от рода. Аз съм щастлива. Женски род. Или аз съм щастлив. Мъжки род. Ти си щастлива или щастлив. То е щастлив, тя е щастлива. То е щастливо. Тоест щастлив се променя в зависимост от рода. В английският няма това усложнение. В английският happy си е happy. Няма значение той, тя, то, ние. Винаги е happy. Да повторим още веднъж какво се случва тук. I, аз. I, you, ти. You. He, той. He. She, тя. She, it. То, it. Глаголът to be. Съответното лице. Am, are, is. И сега да ги свържим. I am. You are. He is. She is. It is. Happy. I am happy. You are happy. He is happy. She is happy. It is happy. Лесно е, нали? Една малка добавка. Този път ще използвам зелен цвят. I am може да се съкрати I'm. I'm. I am. I'm. I'm happy. I'm happy. You are. You're. You're happy. You're. You're. You're happy. He is. He's happy. She is. She's happy. It is. It's happy. Или изречението ще стане I'm happy. You're happy. He's happy. She's happy. It's happy. Simple. Това е единствено число. Да видим какво се случва в множествено число. Множествено число имаме ние, вие, те. Okay. Което е ние, първо лице множествено число, вие, второ лице множествено число и те, трето лице множествено число. Ние на английски е we. We. Вие е същото като ти. You. Абсолютно същото. Използват същото местоимение you, както ние използваме на български. Ти и вие. Вие учтива форма към някой, който не познаваме. Вие добре ли сте? За един човек учтива форма. Но те нямат друга форма. Т.е. винаги е you. И в зависимост от глагола, дали глагола е достатъчно учтив или не е, можем да съдим дали това е учтиво или не е. Така, имаме we, ние, you, вие и they. Right. Малка особеност при произнасянето на they. Не е they, защото they е d. Това they всъщност се произнася
така наречената транскрипция се използва този знак за they. За да можете да произнасяте това съчетание TH, което в един случай, в един момент се произнася, като например 3. 3 на български. 3. Чувате Т. Но на английски не е Т. На английски е 3. Близо е до Ф, но не е Ф. They. Близо е до Д, но не е Д. Най-лесният начин за усвояване на произношението е много лесно упражнение. Изкарвате езика навън и произнасяте, бързо произнасяте. Тоест, да. Това е беззвучното. 3. Тоест, произнасяте това всяка сутрин, ако отделяте малко време за произношението на това. В един момент ще свикнете. Цялата философия е, че мускулите тук, нали, целият този апарат не е свикнал, не е пригоден за произнасянето на подобни звуци и трябва малко гимнастика. Както тялото се поддържа физически с упражнения, по същия начин е и говорния апарат. Тоест, за да научите един език и да произнесете звуците, първо трябва да знаете как правилно да ги оформяте и след това да отделите време да се упражнявате. Или в случая и в случая това звучното, езика отново е навън, но не е звучно е. Има вече звук. Не е само струя въздух. They. Пробвайте. Добре е още от самото начало, заучавайки тези неща, да ги заучавате с правилното произношение, за да ви е по-лесно по-нататък. Или имаме we, ние, you, вие, they, те. В множествено число глаголът to be има една единствена форма и тя е are. Както тук. Или всичките са are. We are, you are, they are. We are, you are, they are. И да използваме happy, което отново не се променя, остава същото. Happy. Или изречението става We are happy. You are happy. They are happy. И съответно да напишем и съкръщението, които се получава тук. We are happy. You're happy. And they're happy. We're happy. You're happy. They're happy. И това в общи линии е всичко за спомагателния глагол to be или съм. Ние всъщност не казахме как се превежда. Аз съм, естествено, ти си, той е, тя е, то е. И на български е най-съща форма. Ние сме, вие сте, различни форми, те са, но на английски е само една. Ние сме щастливи, вие сте щастливи, те са щастливи. И както казваме, happy не се променя, независимо дали е единствено или множествено число и какъв род е. Да прочетем още веднъж изреченията. I am happy. You are happy. He is happy. She is happy. It is happy. We are happy. You are happy. They are happy. Or I'm happy. You're happy. He's happy. She's happy. It's happy. We're happy. You're happy. They're happy. Simple. Надявам се урока да ви е бил полезен. Гледайте и другите видеа.